311 са депутатите, с които ще разполага управляващата десница в Бундестага. Преговорите за коалиционни партньори започнаха днес. Госпожа Меркел направи анонс към социал-демократите. Темата озаглавихме Германия на Меркел. Тя е определена като един от най-силните канцлери на Германия от 1945 година насам. Нейните ходове смайват с изобретателност и находчивост. Името ѝ е Ангела Меркел. Малко известен факт за родената в Хамбург Ангела е, че е била член на пионерската организация Ернст Телман и на Съюза на свободната немска младеж. Комсомола на ГДР. От 22 ноември 2005 година тя е първата жена федерален канцлер на Германия и осмия канцлер на Германия след края на Втората световна война. Днес, ден след изборите на 22 септември, госпожа Ангела Меркел е новият стар канцлер на Федерална република Германия. Какво всъщност чака Европа след изборите в най-могъщата икономика на стария континент? В студиото сме заедно с професор Тодор Танев. Здравейте и добре дошли. Добре заварях. Триумфална победа, тотално Меркел са водещите заглавия в Германия. Вие имате ли определение? Колкото що се отнася до нея, да, така е, и това го повтарят вестниците и медиите и в останалите европейски страни, дори плахо и зад океана. Вярно е, но в личен план. В политически план работите са малко по-сложни, да не казвам доста много по-сложни, независимо от тази победа. Има много възможности за политически дизайн, за ходове, които ще определят бъдещето на България. Затова казвам, че ние, българите, а и Европа е вперила поглед с надежда в Германия, защото без Германия не можем. Ако искате да започнем от изборните резултати в Германия, да ги разтълкуваме и след това ще преминем и към взаимоотношенията България-Германия, но ви предлагам първо да видим една графика, която заедно с моите колеги подготвихме за изборите в Германия. Кой колко процента взима? Съюза на Меркел 41,5, социал-демократите 25,7. Зелените и левите имат по 8,6 и 8,4. Алтернатива за Германия 4,7. Либералите 4,8. Как тълкувате изборите в Германия, професоре? Понещо напомнят на тези в България. Меркел има решително мнозинство, т.е. решителна преднина, извинявайте, лапсус. Да. Решително предимство пред останалите, но тя е на 5, само 5 места от абсолютното мнозинство. Няма го. Което означава, че пред нея или да направи съюз по време на да управлява заедно, да сподели управлението си от тук нататък със своите опоненти отляво, било то социал-демократи или, зелени, или да се реши на още по-опасното нещо, да има правителство на малцинството, което вероятно няма това, да стане. Обаче, тя го отяга да, отрече, каза, че няма да, да стане. Това е абсурд, защото няма кой да сподели отговорността за управлението на Германия и тя пада изцяло върху нея. Тя е отговорност и за Германия, и за Европа. Тоест, ако преди нейен провал, европейците ще обвиняват Германия, тоест тя не може да направи такова салто мортале, защото това не е само за нея, не е само за партията, ами за имиджа на Германия. А Меркел е в една ситуация, в която като че ли победата още не е изкована. Поне така разсъждавам. Не. В момента знаем едно. Меркел има 41% и ще има 311 депутати. Това е което знаем. Но какво ще бъде правителството, никой не знае в момента. В момента, в който подпишат с някой коалиционно споразумение и знаем какво ще е правителството, ще знаем вече и какво ще бъде бъдещето на тия 4 години. Представете си, има много малък шанс, но има и такова нещо. Че никой не се съгласи да тръгне с Меркел, тя не иска да вземе отговорността и каже на президента Галк, правим нови избори. И това е възможно. Сега, като гледам изборните резултати, ми прави впечатление, че зелените и левите, които са наследници на Германската комунистическа партия на ГДР, нали така? Левите. Само левите.
имат едни около 63 и 64 гласа, които биха помогнали много на Меркел. Сега, зелените минават за бунтари, левите пък никой не ги иска. И от тук какво следва? Това означава, че Меркел ще се обърне според всички правила, според целия морал и според културата на Германия и според най-добрите правила в политиката към първата сила. След нея това са социал-демократите, с които само преди един мандат назад, в края на 2001-то десетилетие на 2000-те, тя имаше сполучливо 4 годишно. Те бяха много недоволни. Те бяха недоволни, но имаха добри министерства и в ръцете си и направиха една стабилна, голяма коалиция, Grand Coalition, както викаха по целия свят, което доказа, че партии, които са се буквално клали преди десетки години, сега в момента могат да управляват заедно. А това е политиката на 21 век. Политиката на конкретните политики. Те точно това направиха в Германия. Конкретни политики изоставиха томахавката на идеологическите спорове назад. Това устройваше социал-демократите. Проблема за социал-демократите в момента от морална гледна точка е такъв. Пак ли отново те, християн-демократите, нашите изконни, някогашни врагове и тези, които ни управляваха, бяхме с тях, ама те... Техен беше министър, т.е. канцлера. Още един път ли тя ще ни бъде на нас канцлер? Така не може. А те започнаха вече разговори, но социал-демократите много бързо поискаха като че ли доста министерства. Какви разговори са започнали? Не са започнали разговори, защото казаха, че ще се събират в петък. Представете ли си? Вторник, сряда, четвъртък, петък. Чуха се по телефона. Да, значи, очевидно е, че те качват... Което е веднага... То поздравленията са хладни с усмивка. Така те англичаните поздравяват в момента, ама как се поздравяват? Това друг въпрос. Значи, важното е, че те ще качват мизата. Ще я качват много. Ще искат страшни министерства, например, външните работи, ще искат да имат голяма автономия вътре в рамките на един такъв евентуален кабинет. Да видим докъде мераците, докъде апетитите ще ги докарат. Сега, Германия и турците. Какво се случи на тези избори с, може би, около 3 милиона турци, които живеят в Германия? Те настояват за двойно поданство, турско и германско. Тези, които са потомците на гастарбайтерите и така нататък. Меркел беше твърдо скептична през всичките си два мандата до тук за турското членство в Европейския съюз. И няма основание да очакваме, че тя ще си промени сега по какъвто и да било начин това отношение. Тя иска от Турция едно достатъчно силно и категорично европеизиране в духа на последните 70-80 години от историята на тази държава. Днес да си спомням, турски министър каза, че е абсурд Турция да влезе в Европейския съюз. Да, значи от двете страни е това. Турците самите не са абсолютно сигурни, че в момента трябва да влизат в Европейския съюз, но играят тая карта и то доста ловко и играят. Тя прилича на известен степен на закана. Това е стила на тяхната политика. Колко ще успеят, това ще видим. Не е прави много добро впечатление отвън, а още по-опасно е за една правителствена политика, която дели Истанбул на Анадола. Не е много хубаво да има Анадол и да има Истанбул в Турция. Това разпукване е културно... Е много това е много спорно. Аз бих поспорил върху има това. Проблем, има проблеми с това нещо. Турция в момента не е чак толкова много едина. Има някои проблеми. Не е само в Европа проблема. Това исках да кажа. Нищо лошо не казвам нито за Турция, нито за Европа. Казвам, че и двете страни не могат много ясно да кажат в момента какво искат. Казвате Европа, да. Нашите колеги репортерите на въпрос на гледна точка са подготвили една анкета. Само след като отговорите на моя въпрос, ще имат възможност и зрителите да я видят и ние с вас в студиото. Но прави ли впечатление, че Германия е лидер в Европа? На кого? На всички прави впечатление и това нещо го знаем. 60-70 години след войната, благодарение на една доста ясна политика, почиваща върху ценности, върху демократичните ценности, плюс една разумна балансираност... И защо не споменавате Великобритания и Франция? За какво да ги споменавам, не ме разбрах. За лидери в Европа. Защото те падат по стратегия. Те нямат стратегия след войната, такава каквато има Германия. Може би Франция дори е по-добрия ученик. Заедно с Дегол и Конрад Аденауер направиха Европейското обединение. Докато Чърчил губи всичките колонии, там вече няма да вземат това място, което някога са имали. Нямат света.
Кой управлява Европа? Меркел или Европейския парламент? Виждаме тази анкета и се връщаме обратно в студиото на Въпрос на гледна точка. Кой се управлява Европа? Меркел или Европарламента? Ми би трябвало да е Европарламента, но Меркел е с по-големи възможности. Не е самата Меркел, но Германия е много по-развита страна и би трябвало тя да диктува нещата. След като изкарваш пари, би трябвало и да знаеш къде ги вкарваш. Европарламент, разбира се. Полагам, че е Европарламента, поне така привидно. Че това е нормалната институция, която се занимава с управлението на Европа, а не канцлера на Германия. За мен Германия е водещата държава, която знае и може, и който може да си го позволя, той диктува нещата. За мен това е решението. Щом Меркел се е доказала като политик, като държава, която се е икономиката и върви напред, за мен е това е човека, който може. О, какви сложни въпроси ми задават. Би трябвало и двамата. Меркел има право на глас. Според нея, според мен тя дава основите на политиката, която се води. В Европарламент се гласуват други странични неща. Може и Меркел да се каже. И според мен е нито един от двамата. Съвсем по-откоре идват нещата. В момента Меркел я управлява заедно с Франсуа Оланд. Те са като най-големи държави в Европа и като най-големи икономики. С най-голям брутен вътрешен продукт и най-много международна тежест имат най-голямо влияние. Този въпрос е много труден, едва ли някой може да знае, ако даде еднозначен отговор, много е рисковано да сбърка. Значи прави се една грешка. Европейският парламент си европейски парламент, в който с достоинство участват всички страни, включително Германия. Там няма проблеми. Вярно е, че в Европейския парламент, Европейската народна партия, в която основен член е партията на госпожа Меркел, има така едно германско влияние, да го кажем. Но друго е, когато говорим за правителството на Европа, Европейската комисия в лицето на Барозо. Барозо е политик, той е тръгнал от Мауист, след това е станал не знам какъв, но едно е сигурно за него. Той не е стратег. Той се изненада, че има в света и особено в Европа криза, напълно неподготвен. Същото е и за Ромпой. В този смисъл Меркел нямаше друг изход, освен да вземе стратегическата инициатива, защото с парите на данъкоплатците от тук нататък ще се решават въпроси. Германия има стратегическата инициатива в Европа поради пълното... може би говоря, но... сериозния вакуум, бих казал, стратегически вакуум в главите на ръководителите на Европейската комисия. Парламент е съвсем друго нещо на Европа. Сега, тук има обаче една контратеза. Барозо настоява за Европа на Европейските Съединени щати. Меркел обаче не е подкрепила това негово така изказване, което беше през тази година, на 2-3 пъти го направи. Има своите опасения. Самата тя каза пък, че те наречения мултикултурен модел в Европа се провали. И сега къде е Германия, къде е Европа и как ще се напаснат тези колела? Вероятно, политиката, която е следвала Меркел, всички, така, които четоха изследователи, твърдят, че ще бъде продължена. Въпросът е, кои са страховете на Германия? Страховете на Германия, и това се проличава в тази партия, която сега за малко да влезе, не можа Совчарски скок, падна от преди това, но някой ден може и да влезе там, на евроскептиците в Германия. Те казват, до кога ще плащаме за двойка джиите в Европа. По-голямата част от германците обаче, 90%, казват, така не може да се разсъждава, ние имаме нашата отговорност. И те си я поеха сега в момента отговорността, т.е. Германия ще продължи да плаща. Но това са мерки. Въпросът е каква ще бъде стратегията. Стратегията може да бъде различна. Всъщност стратегическия въпрос е докъде Брюксел ще командва в Европа. Дали да не се намали силата на Брюксел, да се остават държавите да бъдат малко по-силни. Нещо, за което Меркел беше и поздравена за изборния резултат от Камерън, от англичаните, които отдавна настояват Брюксел да няма чак такава сила. Меркел също иска да настоява за известна така ограниченост на
на, в, в правенето но на голямата европейска. Те се съобразяват с нея. Това, което казвате, е добре. Но и Оланд започна да се съобразява с нея, въпреки силните изречения, които той казваше по време на кампанията. Оставете пиара и кампанията. Камерън също имаше силни изречения. Те нямат друг изход. Камерън по-малко, т.е. с Съединените щати и така, има островната политика е малко по-особена. Ще видим как това, което се случва в Германия в момента, ще повлияе на английските избори по-нататък, защото англичаните отдавна се колебаят дали да останат, дали да не останат и нататък. Както се казва, кервана си върви, кучетата си лаят. За Оланд не е така. Франция е много зависима, много тясно свързана от 5 десетилетия с Германия и трябва да гледаме това по-скоро на тяхното единство за сега, отколкото на някакъв... часовника, време е за кратка пауза, след която ми се иска да поговорим за отношенията България-Германия. Така че предлагам да направим кратка пауза, след което се връщаме отново в студиото на Въпрос на гледна точка с отговора на това. Къде е България в отношенията Германия, Европа, Европейски съюз? Гледате Въпрос на гледна точка. Аз съм Стойчо Керев, заедно с професор Танев. Разговаряме за това къде е България, къде е Европа, къде са взаимоотношенията ни, какво очаквате да се случи? Германия е приятел на България и то десетилетия. И аз мисля, че всякакви опасения, че победата на Меркел може да означава добре за едни политически сили в България и лошо за други, не е вярно. Германия никога не се е намесала по този начин и сега няма да се намеси. Не е това проблема. Германия иска стабилност в България, винаги е искала това нещо и това на нас ни помага. Това, че Германия има собствена политика в Европа, трябва да ни бъде и на нас пример. Ние сме съседи с Република Турция, имаме много стара заедно история и ние може да продължим с нашата политика на подкрепа на турското членство в Европа и да настояваме пред Германия. Ние с Германия трябва да се държим, независимо, че ние сме последна икономика и те са първи, има другаде някаква възможност за разговор. Този, който в България реши да склони глава и да подгъне крак, той ще бъде лошия политик. С Германия се говори добре само когато говориш като с равни. Те този разговор го знаят. Що се отнася до Европа, мисля, че в този нов мандат на Меркел, тази консервативност, ще има и доста голяма доза прогнозируемост. Това ще малко опъне ушите на големите радикали обаче в България. Обаче на германците им омръзна да теглят локомотива на икономиката на Европа. Не е въпросът до омръзването. Те са големи стоици. Така е, в това съм съгласен, но забележете, че има нещо, което прави силно впечатление. Голяма част от провинциите на Германия реагират вече доста остро. Да, ще продължат тези центробежни сили политически в Германия и ще се засилват. И враговете на Германия, тя си има тайни врагове, разбира се. Всяка сила има и контрасилите в света. Ще се опитват да помагат колкото може на тези гласове. Но аз се надявам, че в това време пък започналото леко възстановяване в еврозоната и в Европа, заедно с тая динамика, дисперсиране на политиката в Германия ще се балансират. Няма да има такова некомфортна роля, каквато играе Германия в момента на европейска едва ли не локомотив. Тя това не го иска. Сега, ако се върнем на темата България и Германия в оставащите две минути до края на днешното издание на Въпрос на гледна точка, аз си задавам въпроса, не е ли Германия страната всъщност, която припомнете ми, ако греша, но мисля, че тя лобираше най-много за членство ни в Европейския съюз. Да, така беше. И от тук пък вие казвате, че Германия е хубаво е да се говори с Германия остро или не разбира остро, грешно? Като равен. Като равен. Не, там те не обичат слабия човек, не обичат слабия партньор. Обичат и да имаш в момента един патрон, да го изстреляш в правилната посока. С тях се говори твърдо, говори се принципно и когато си защитаваш принципите, те са готови да направят чудеса за тебе. Аз мисля, че това ще действа възпитателно на българските партии. Всички български партии са имали добри отношения с съответните си германски партньори. Отделно с това и с германската държава, отделно това и с Меркел. Дори социалистите, всички.
Следователно ми се струва, че това нещо трябва да продължи сега, но малко с повече гласовитост от страна на българите, на българската политика. Малко повече трябва да кажем, независимо в какво положение сме сега в момента. Влиянието на изборите в Германия върху изборите в Великобритания, само отворихте една скоба, искам да я завършите накратко. Тук бях готов да ви опонирам, защото съм сигурен, че Камерън почти може и да повтори резултата си. Възможно е да го повтори, но англичаните в момента нямат много възможност за радикална промяна на своята политика и затова ще продължат тази дистанцирана, всъщност дистанцирано следване на Европа, като ще се опитват колкото може по-малко пари да влагат в него. Но това само пък укрепва от друга страна позицията на Германия като европейски лидер, т.е. те нямат правилен ход. Малко силно го казах, но горе-долу е така. Немците имат сложни, но по-правилни ходове. Англичаните не са в толкова добра позиция. Така са се поставили до момента. Може пък да се промени всичко. Англия също велика сила. Ще видим. Тук слагаме точка на нашия разговор. Професоре, благодаря ви. За Германия Европа не е само необходимост. Тя е преди всичко обща идентичност. Ние говорим за германско единство и европейско единство, но това са двете страни на една и съща монета. С този цитат на Ангела Меркел си казваме довиждане. Предаването може да гледате в интернет на адрес news7.bg.